Здравейте! Продължаваме спидрън, каквото не успяхме миналия път, че се оказаха много технологии и много въпроси. Реално сега трябва да е малко по-лесно, бидейки подобни на предните от към генерална идеология, но отново думичките са различни. Първо някакви въпроси от миналия път. Нещо? Няма. Добре. Носиме компютри днеска? Да. Така, подобно на Go, в C# всичко се разделя на модули, само че има малко повече файлове, които определят къде са тия модули и какви зависимости ни трябват. Има си официален пакетен менеджер, слава богу, NuGet. Cross-platform, както останалите, просто за C#. Обаче при него, сега ще го видим, имаме пак подобна функция, която ни билдва проект по някакви атрибути. Имаме начален файл, подобно на къде е началото на сорса в Go, ама тук казваме файл, който ще каже къде е всичко. Подобно на CargoToml модул, кажем, че е това нещо. Да. Само, че имаме две решения, защото Microsoft. По подразбиране всичко е в началната директория на сорса, който сме изтеглили. И голямото друго нещо, пародията на log е NuGet-Deps, което сега ще видим как се генерира, което е един JSON файл с всички локове, играе ролята на log файл, но не е нещо официално, нали така? Да, значи цялата схема е, че до определена степен NuGet е мислено много преди по-модерните пакети менеджери и определена степен Microsoft. NuGet това, което прави, е, че то в зависимост вместо да пълни един голям файл, в който се изписва, прави едни иерархии с едни директории, в които директории слага някакви файлове, но те са с някакви формати и така нататък. Цялата схема е, че ние искаме, за да ни е по-лесно да имаме един такъв голям файл, като cargo.log и go.mod, go.sum. Да. И за тази работа си имаме специален тул, който конвертира тези гадни директории и глупости на Microsoft към един хубав синглтън файл. И нали, workflow е горе-долу същия като при другите, сега ще го видим. Дърпаме кода, правим нещо на ръка веднъж, това нещо на ръка веднъж резултира в файл, който отива при Nix нещата. Подобно на log файл, един файл е, нали, това ни е идеята. Да, това го казахме. Да, как го правим това? Супер подобно. Теглим кода, някакви магически пакети от небитието си ги взимаме, превръщаме ги в мисля, че е въпросната директория, която пази всички неща. Дава ни тези пакети, добре тези заказа припуснем C# работите и NuGet.json е това, което превръща тази директория, която получаваме с тази команда, я превръща в този един голям log файл. Да. И нали накрая, подобно преди, просто това нещо ще го вкараме в Nix системата и оттам нататък всичко ще е наред. Нека го спидрънем това нещо. Моля? Dependency.json. Да. Като log файл. Точно кое е всичките. Наведнъж. Така. Защо трябва... Добре, да. Пак имаме сега още една така скрена задача. Имаме този проект с Wave Function Collapse, трябва да му направим пакет, и използваме този къмиц. Да, Wave, LFC ще се казва това нещо новото. Айде в нова папчица. Ще си мажем тук. Реално преди това, може би да си клонираме репозиторията, да видим къде беше. Клонираме малката репозитория. C#. Може би една вметка в C#, по-рано то се пише .NET. Тук, нали, вярно има малко история на нещата, но горе-долу идеята е, че в две думи, като пише .NET, си представяте C#. Сега реално има някои edge case за тази работа, но на практика е това. Как се казваше това нещо? NuGet.json е с 100, пардон. Да, не е с двойка. Двойката е за мене.
Много яко. И сега пак ще се върнем назад. .NET Restore ще имаме. Къде ми е мишката? .NET. Бам, това ще направи нещо. Да. Просто стъпките, изтеглихме source кода, влязохме в Shell с тези неща, сега ще пуснем .NET Restore и се надявам това да е силно бързо, но мен няма да бъде. А то как се връзва source кода с out и там да запише на файл? Параметър, къде да се изплюе. Теглянето на source кода, Да. как в Shell знае да вземе този код? Git клоннахме го преди малко. Влизаме в директорията с source кода. Преди малко Git клоннахме, ако се върнем малко нагоре. Git клон, след това CD вътре в директорията. Да. Стъпка 1 и стъпка 2. То малко не се виждаше, но е завършило на него. Да, завърши и сега реално exit 3 out. И реално, ако са, дай да го върнем нагоре да го видим, ето в out директорията има доста неща. И реално повече неща, отколкото ни трябва, но тук много навътре има за отделните неща с версиите им, които ползваме, същината на начина, по който NuPackage. NuPack, да, си пази, Nugget си пази пакетите, но е дървовидно това. И с... Има тук някакви тънкости, като там версия директории, както и да е. Те си решили какво е, ние го казваме, че това е достатъчно досадно, че да не ни пука. Та ще си направим с командата, която... Да. Директорията просто и след това в кой файл. Да. И то файл вече е подобно нещо. Да, пак имаме версията, имаме package. Това тук вече е Nix файл, благодаря. Това е JSON файл. Да, това е JSON файл. И тук вече, нали, го е сложил по някакъв такъв по-плосък начин, нали, име на пакета, версия, някакъв хеш и така нататък. И това хешче, седейки тук вместо source, откъде да изтегли нещата, ни влияе на мисълта, че то само ще се сети откъде да го изтегли и в последствие ще чекне дали това му е хеша, както с предните неща. Процесът по вендорване, с проверен хеш на output-а. И този файл вече, връщайки се малко назад, ето тук ще си направим един Default Nix. Ctrl-Shift-V. Окей, става. Само че JSON файл ни се казваше по друг начин. Deps. Deps беше. Default Nix ни е името на пакета. И да. Извикването на функцията build.NET Module, името на пакета, версията. Класика. Special GitHub. Пак класика. Revision, точно така. Revision, да, това е просто един git commit. Да, Revision може да е много неща. Мисля, че може и да е commit това нещо. Don't quote me, сега ще видим. Мисля, че може да е commit. В момента се преобразува какви неща може да е. Нека да е ref за Revision. Това е най-глобалното да работи. Миналия път вместо ref ползвахме tag, което беше по-конкретно за тагове. Мисля, че трябва да може и commit. Сега ще разберем. И тук сега ще направим някаква магия от сорта на тази. И ще се опитаме в... Къде бях? Не, тук сме една папка навътре. Тук, да кажем, Nix build. Така. По подразбиране се търси в сегашната папка default.nix. Виж, че споменахме по-в началото. Тъй, че реално това ще билдне каквото ние искаме, реално единствения файл. Ref или tag? Not both. Окей. Значи tag е единственото ново готино. Noted. И тук би трябвало да нямаме вече проблеми никакви. Ето, теглим някакви неща. Разпознаваме output на curl с многото нулички. Демек прави някакви магически тегленици. Дори пък неща ги тегли от source, от кеша, в случая са някакви системни dependencies, стандартна библиотека, компилатори, такива неща за .NET.
и в близките секунди, около 17, би трябвало да стане готово. Нека мисли това нещо, докато мисли, да го видим и тука. Сейм нещо, нищо сложно не е. Нали пак Nugget Dev може да си го мисля като карам лог файл, мисля, че ще се казваш и така. Сейм идея, други имена. Да. И раздел 5 ним. Добре, значи това трябва да видим, че е станало готово. Скоро време. Да го чакаме ли да мисли и да движим малко напред? Ако искаш. Аре да движим малко напред, то ще стане готово в скоро време. Ти стой така. Следващ езотеричен език, който ще пакетираме, за да покажем, че това лесно става, е ним. Някой чува ли е за ним? Не. Яко. И аз бях така допреди известно време. Да, легата. Ним, да си има предвид Захари Караджов, който е, нали, шеф, така се каже, на BlockSense, той е един от създателите. Core contributor, да я кажем, да. Добре, core да. contributor, но Да, фер. Да, има един готин език, няма да влизаме в детайли какво, как, защо. Без лиспов синтаксис. Но да, подобно е горе ситуация като при C#. Имаме пакетен менеджер, имаме начин да се определят зависимости във файл, имаме билд думичка спрямо езика и начина, по който си пакетират нещата, магическа функция, с пак нещо подобно на JSON log файл, в случая буквално, и програма, която го генерира това нещо по класическата конструкция, която не е достатъчно сбита за нашите нужди, каквато е CargoLog. Помним, CargoLog го ползвахме директно, защото е достатъчно добре. За C# и за тук казваме, че е твърде сложена тяхната locking стратегия. Затова имаме наш малък тул, който ще направи нещата по-приятни. И каква програма ще пакетираме? Да, сега ще видим какво прави. C# още мисли. Я да видим. Програма за генериране HTML файла от Markdown. Ето някакъв проект, тук цвят в GitHub, дет не сме виждали до сега. И да, пак някой проект, че взима рендърва файлова структура към HTML. нещо такова е. Quick Documents of Markdown. Добре, да, живо и здраво. Прави нещо, не ни интересува, ние като пакетьори не ни интересува какво пакетираме генерално. Само да работи е важно. Нека го хванем това и да го пакетираме. Нещо е успяло да се билдне за 3 минути и половина. Реално тук в Result bin трябва да си намерим нещото, което работи и гърми. Найс. Гърми, защото не сме му подали файлове и error handling му е божествен, силно вероятно. Нещо такова беше. OS файл, да, някакъв файл му липсва тук. Файл скрин. Да, идеално. Даш help, че поне нещо... Не, C#. CLI приложение. Не, да. не смисъл толкова гърми, но това е, нали, бираме успешно, работи, ако му знаем какво да му дадем. В хубава среда ще имаме checkface, в който ще направим някакви адекватни проверки дали това върви, каквото и да означава това нещо. Следващото шантаво нещо. Нямаш го това. Лестер. И тук сега ще правим подобни магарии. А именно, ще си клонираме репото. Да, реално няма нужда да правим пълен клон с цялата история, но дефено да го направих миналия път беше за бърз клон без история, не коментираме. Имаме си нещото. Тук трябва да работя. И сега какви команди трябваше да пускаме тук магически. Я да видим този път какви бяха. Какво казва всезнаещия слайд? Никлъка. Трябва да го рънем това нещо ние, нали така? Да. Добре. Я да видим това какво ще направи. Без аргументи, без нищо, just works. Я всъщност, дъпни го малко нагоре. Е лесно директорията.
има Nimble файл. Да, то си има този Nimble, мисля, че е просто Nimble с Nimble. Ето го има файла, шанта в синтаксис номер 17 и би трябвало с това и това да стане нещо. Подобно нещо. Това е реално малко бързо ви казва. Това малко реално повече казва в детайл долу какво става. Процеса на това да изтеглим кода на dependency на ръка, че да му вземем хеша, се нарича прифетчване, защото нали, е в някакъв фетчър ползвано, ама то преди да се стигне до да трябва фетчъра да си го тегли, аз предварително ще го изтегля само за да видя какъв му е хеша. С цел това само се прави. И реално има си име процеса, просто е тегляне. И ето генерирахме ли го? Да. Deps JSON, айде да сме оригинални днеска. JSON ли е това? JSON е. Хубав кеш има това нещо, добре. Прифетчовете бяха по-бързи, защото това са реално Nix операции и вече ги има парчетата source code като псевдопакети. Добре, вече има някакъв магически... Нали се върнах назад? Не, аз не трябваше да се връщам назад. Тук ти е deps.json. Да, нямаше нужда да... Добре, айде, некъде там. Lester prim.nix Prim. Да. Това е ужасно... няма да е Prim, ще е долна черта, защото вече го има. И сега какво правим? Да не копипействаме едни и същи неща и да чакаме хешове. Абсолютно същото нещо. Deps.json беше. Само Deps ли окръстих? Ужас. Добре. И пак, абсолютно също ние го повтаряме за 7 път. Тая думичка се смени и тая думичка се смени. Точка. И това работи ли? Би трябвало. Не съм пейснал правилното. Да. Извинявам се. Смешно. Да, то затова нищо не се промени. И така да го пейсна от системния клипборд. Да, добре. XF. Добре, първи опит. Пак curl, пак някакви неща. Това път може би ще е малко по-бързо, така че пак компилира някакви неща. Литерално, да. Нали? Имам чувство, че компилира NIM. Не е изключено. Не е NIM. Добре. Ето го Lester нещо си. Всеки момент. Барабан 2, 3, 4, 5. Нека компилира, добре. Докато компилира, пак малко напред ще скипнем. Така вляво леко. Нищо различно. И последно, Python, пази Боже. Тук, да, Python канонично, за сега поне, няма лог файлове. Има една дозина начини да кажем какви неща искаме, което по-нестрикната версия на лог файл, като cargo.toml, като package.json, като gomod, където може да имаме някакви версии различни. И това има 15 стандарта, но няма стандарт за лог файлове. Различни системи, UV, Python Project, кажи още едно. Имаш още едно, дето преди това беше по-известно. Има много решения, всяко от тях си има собствен начин да локва. Някои от тях имат. Ние ще разгледаме днес да, SetUpy е по-старото нещо, Python Project е по-новото. Сега ще видим с кое ще пакетираме, но преди това предния слайд. Да, нямаме лог файлове, има различни места, откъдето се теглят неща, има различни начини да се билдне самия код от по различен начин дефинирани депенденсита. Тъй, че шашмата е пълна. Да, такова е, за жалост. А има и много версии на Python, някой им трябва една, някой друга. Та може много лесно, много бързо да стане мазаляк. И затова половината от тия билдъри, билд системи да й кажем, са и package менеджери,
и environment менеджери и ви теглят и версията на Python, която ви трябва и такива неща. И реално половината от тяхната работа може да свърши с Nix. Двете половини работа може да свърши с Nix. Но да, който се занимава с Python знае. Тогава, познайте, пак имаме build език package или някаква друга думичка. Този път обаче имаме малко повече неща за нацъкване, понеже има 17 000 вида пакети. За по-модерните начини да се обкодват пакети като UV, още няма канонично в Nix Packages поне начин да се правят тия неща. Има отделни проекти специфично за работа с специфични package менеджери за Python, специално UV. След време ще се мържа всичко, но за сега работим с малко по-базово нещо, да видим нали, базово какво става. Имаме глобален флаг дали има новия PyProject или не, където реално вече има неща, които нямат PyProject, а са по-нови от него. Имаме Build System, което е едно от двете неща, които се ползват за билдване, което също поради причина е две различни. И едно готино нещо тук вече, за жалост, е, че нямаме отново каноничен начин да... По някаква причина, с по-новите, които имат log файл формати, може да стане това. Може и ние да си измислим някакъв, но в случая пичовете са решили да не правим там междинна стъпка с log файла, а просто на ръка в Nix код да си изредим dependencies, които ни трябват. Защото така и така никой не се занимава с версии. Тук е малко най-мазаляшкото от всички, но сме в Python, тъй че е очаквано. Където имаме специален, сега ще го видим хикс какво е. За всяка версия на Python имаме под множество, под атрибут сет в Nix Packages, пълен с всички по-често ползваните Python библиотеки, пакетирани като Nix пакети, за да може да реферираме към тях напълно в Nix код. И Python той напълно насляпо ще каже импорт matplotlib във въздуха, без да очаква никакви версии или нищо. Някой друг трябва да му се погрижи това да му е в пътя, каквото и означава това. И това ще го направим ние на ръка. Да? Тоест, нали, това, което преди говорихме за лог файловете, че на нас не е много оферта нали, да пакетираме в Nix всяка възможна програма на ръст, да можем всяка зависимост на ръст да я пакетираме и всички зависимости го предадем през Nix. За другите езици не е кеф, ама за Python е направено така. Да, реално има доста хелпърчета, за да може това да е приятно да се пакетират тези неща. Има фетчър, fetch PyPy, който тегли от PyPy, от Python, най-ползваната магазин. Как му викаш? Да го кажем хранилище, което се съхранява много пакети. Нормалните езици имат един пакетен менеджер с една билд система и с едно място за пакети. Python има много. PyPy е най-ползваното място, къде се пазят самите пакети. Те реално има хелпери, които фетчват от него, понеже е канонично. За ръст реално има също, но не сме го споменавали. С какво ще си играем? Ще си играем с нещо. Я да видим нещо какво е. Чек, че е поне преди 3 години пипано. Чек, Python, добре, даже и пари мога да дадем. Гифче на... Това е нещо на Arduino, сигурно, на Raspbian, да. Мерси. Някакви неща. Тук забелязваме Python 3.7. Добре. Нещо от PyPy трябва. Има го в PyPy, много яко. Някакви начини се рънва и всичко ще трябва да работи. Тук може да се загледаме, не виждаме PyProject Toml, виждаме обаче дъртия setup.py, който е буквално Python скрипт, който полудекларативно казва какви неща, с какви версии на Python, с каква версия на нещо ни трябват. Трябват ни 5 версии на Python едновременно, не задаваме въпроси, да има, не с друго. И реално същинските зависимости, аз ли съм сляп, но не мога да намеря. Си нещо взима, не ми е напълно ясно. Не съм работил с Python от времената на setup.py. След това също. Така, нека да си играем с него. Мога да копирам URL от тук. Няма да си играем с Fetch PyPy, нали? Не помня как точно. Добре. Спойлер. Добре, няма да си играем с Fetch PyPy. Да, мисля, че имаше малко по-късно си игра. Връщаме се тук. Вижте, още един батко се е билднал.
лестърчето. Има ли тук? Не ви чувам, има ли? Я да видим. Bin, има нещо. Help. Айде, яко, пакетирано. Още едно. Добре. И последно. Тук ще работим. Би трябвало все още да ми е копиран онзи линк, така че аз да мога да направя макадир нещо. RPI го служи просто. Как? RPI. Нещо с RPI беше, окей. Така, тук ще си git клонираме пак. Всъщност, той има ли нужда? Тук няма генерираме никакви лог файлове магически. Не, тук няма нужда. Верно. Даже свикнах. Айде обаче, default nix. Бам. Paste. Добре. Правилна интуиция. Нямаше dependency-та. Затова не намерихме. Затова тук нямаме dependency с масивчето. Може да трябва да го имаме. Лесно се ориентирате в различните видове. Просто по име на пакета. Често е същото. Като стигна там ще го видим. Подобно. Само че този път за красота, това реално не е нужно да го правим. Да, може би ето тук. Python 3 packages. Значи там ми как беше описано, че 37 и нагоре версия. Точно така. Тук е... Да понижим някакви допълнително това, което беше няма в 3.7. Много хубава забележка, тук пише Python 3 packages, което е, нали, реално не е най-доброто, което мога да правим. Мисля, че мога да правим Python 37. Не съм сигурен дали ги имаше. Не за всички версии се пазят, в по-стари Nix Packages версии се пазят за всички Python неща, но за сегашната версия е като в нормално Linux дистрибуция пакетно множество, където се пазят само secure пакетите, които не са end of life. Тъй, че ако имаме Python версията е умряла, няма да седи. Но ако се върне назад, ще ги има и тия неща. В случая специално Python 3 е като псевдоним на Python 3 M11, което е най-новото в момента, където има сравнително адекватен backwards compatibility това нещо. Тъй, че по принцип се прави това, но ако ни трябва супер специфика поради... Нали, то пише 3.7 плюс на това нещо, не пише точно 3.7, тъй, че най-новото 3 знаем, че ще ни върши работа, понеже сме на най-новия Nix Packages. Но реално да, може сме още по-експлицитни, но генерално тук печели малко свобода. Python пишем, не мислим, тъй че това знаем, че работи. В случая Setup Tools по само себе си е писал на Python, нали, продължава Бог да ни пази и то ни трябва реално единствено. И то с себе си ще вачи правилната версия на Python. Build Python Application, то по само себе си, бидейки в Nix Packages, ползва най-новия Python около себе си, който има, защото са в същата турба с неща. И затова има начин да се бръкне, да му се каже друг Python, няма да се занимаваме, няма да е нужно. Няма пактираме нещо на Python 2, но можем, ако искаме. Това как би изглеждало, така, как би работело, RPI. Първи опит. И това е отвътре, да, окей. Подобно на Rust, достатъчно Python мизерии има вътре, така че и тия неща са скопнати под купчината Python, за която говорим. Да, ето тук идва версията, за която ще билднем Python приложение. Знае ли отгоре Python 3 packages, като отдолу го викаме WIT? WIT на Nix Packages ни изплюва Python 3 packages. А долу уитваме нещо, което вече ни е в скопа отгоре, за да може това да от него. Реално това е двусмислено. Setup Tools може да идва от тук, но може тук да няма Setup Tools, тогава да идва от тук. А може и тук да го няма и да е runtime грешка, грозно. Тъй, че айде ще opt-inнем, да го направим по другия начин. Билднахме ли? Ще билднем този път. Забелязваме тук, казах малка, както Nix build без аргумент билдва default Nix в сегашната директория. Nix build с папка билдва папката наклонена default Nix, каквото направихме вляво. Тъй, че ако често имаме малко мазаляк около Nix файла, като JSON, че и някакви такива неща, е готино да е в папчица с дефолт, който прави същинската работа и съпроводващия ангажимент около него, всички неща. Билдна малко по-бързо, понеже какво означава да билднем Python проект, означава да го преместим на правилното място и да сложим Python в PAF. Няма компилация.
И това би трябвало също малко по-бързичко да тръгне. Няма пускаме GUI, ще пуснем версионни и се надяваме, че има. Има правилната версия или правилната е. Еми да, Python е малко по-лесен. Да. Да, видяхме го. В случая не ни се налагаше да правим dependencies, понеже нямаше. Което е готино. Сега това е една друга програма. Правим ли я? Ще я спидранем ли? Айде, дай да я спидранем. Програма пак да прави някакви вълшебни неща, само че този път тя ползва PyProject TOML. Айде, този път пак е на Python, този път обаче няма setup, има другата купчина магия, която е малко по-декларативна, бидейки на Tom Markup Language, където вече имаме някакви dependencies този път, нали? Добре. Демек също има пак това нещо, дето не знаехме какво е, с 15-те версия на Python, но този път имаме и dependencies, които е така въздуха казват едни думички и се надяваме да има такава версия някъде и тя да не е счупена в момента. Никаква концепция за версии, локвания, хешове, комити или каквото и да е. Затова и ние работим така нагоре. Как ще работим с това нещо? Дай направо да го видим тогава това. Няма да го пренаписвам. Това е English. Много подобно, само че този път единственото магическо булево факче, което имаме в Build Python Application е пуснато. Преди, ако искаш, може да го се... Яде още надолу? Само да. Толкова. Преди, ако го сравниш с предходното, да, тук нали бяхме написали Build System и конкретно бяхме написали нали, Setup Tools като такава система. Да, не ползвайки PyProject е много по-дивия запад и трябва на ръка да казваме какво ще става. Да. Самия факт, че Setup Tools е в Build System има някакви ефекти, че ще се рънне команда от него, не е просто нещо плякнато, има ефект, че е там. Но да, това е неканоничните неща, които мога да правим. Това е малко по-канонично, но вече има и нови. Да, тук, освен че нямаме Build System, понеже PyProject True достатъчно добре описа какво трябва да стане, знае, че ще има PyProject TOML, ще си го прочете, ще си извлече нещата от него и ще автоматизира всичко, което нали, в идеалния случай искаме да е така. И вече има това допълнителното, където тия вълшебни, пак не трябва да Setup Tools поради зависимости на нас, които ще се билдват с това. Но в Python 3 Packages, освен helper функциите като тази, имаме и всички тези допълнителни магически, просто Python пакети, директни паралели с Firefox, в директен паралел с ето тези неща тук. В същия ред даже, плюс Setup Tools, защото на някои неща ще им трябва. Как разбираме, че им трябва Setup Tools? Познайте отведнъж. Не го слагаме и гърми. И някой се казва, трябва ми. Или не мога да намеря. И това нещо ще работи ли? Барабани. Setup Tools задължително, да има dependencies? Не. Ако някой наше dependency не е PyProject TOML, а е от дъртото, PyProject TOML знае как да го билдне него като рекурсивно dependency, но му трябва Setup Tools, понеже долното нещо е направено с това. Ако всичко е с PyProject, няма ни трябва на теория. Но това толкова навсякъде всички го имат, че просто хората приемат, че всеки го има навсякъде и дори не се анотира. Което не е много хубаво за хора като нас. Защото искаме всичко да е изрядно. Nix build English. Добре, теглим 15 000 неща. Creating a wheel, тук видяхме малко вътрешности на... Видяхме, да. Wheel е една от думичките за пакетирано нещо в Python, без да влизаме пак в детайли. Билднахме го пак бързичко. И пак някаква бинарка ще имаме тук. Help. Laugh track номер 3, да, такова е. Python е от бързите езици. И готово. Пакетирахме още едно нещо. То път с малко шантало. Да, видяхме го. Същото нещо, плюс Setup Tools. Въпроси?
Приемаме, че няма. Аз технически имам не толкова въпрос, ама въпрос. Защо втория проект ми проработи без да му слагам затона от друг и компилира всичко без проблем? Томо от true или томо равно на dot/ нещото? Това е равно на друг. Върни това слайда. Че втория проект, не изобщо днеска. Дай сега. Да. Може в още по-новата версия това да има автоматично засичане, ако има PyProject Tomo да само се сетне на true, за да може още по-малко да мислим. Много пробваме. Ти щом си го пробвал, вярваме, но да. Да го пробваме. Айде, пробвай го. От мен да мине. Или от теб да мине. Или от Ники да мине. Ако това нещо го изтрием... Има... То няма ли го вече кеширано? Да каже... Това е друга рецепта. Не е сигурно. Всъщност... Ако и в двете го засече като true. Стинки, кой файл не е фаунд? Ей, Коста е. Тега го. Нещо явно хората ще си направят. В принцип трябва да го има. Колегата лъже и забавя обучението. Минус точки, така. Та, нали, все пак днес упражнение, ще решаваме задачи. Има ток. Да, има ток, има още един разклонител, ако може би искате ето там да го свържем, вие нали кажете. Толкова са разклонителите. Който не е на ThinkPad с Linux, да си каже, че му трябва батерия. Та, нали, в резюме взехме всички тези неща. По-важни са, нали, последните 4, 5. Мога да бъде, обещавам. Та, нали, сега се започва с задачи. Да, може да си използвате всякакви функции от built-ins и от Nix Packages. Някой, ако е много мазохист, може всичко да напише с built-ins.derivation. Не го препоръчваме. Няма време, не друго. Нали, не може да използвате някакви външни библиотеки, примерно за Rust има нещо Crane, то нали, за някакви неща опростява и по друг начин прави, без външни библиотеки, само built-ins и Nix Packages. Достатъчно прости неща сме подготвили да не ви трябва нещо по-сложно. Да. И check фазата спокойно може да изключите, т.е. do check да е равно на false. Ако някъде гърми. Да, като някъде гърми. Като, да, очаквано е. Окей. Нали... И сега, ще ги минаваме ли подред всичките? Не, просто тук да спомена, значи ние сме организирали нали, на всеки 3 задачи да са на отделен toolchain, нали, първо и сме ги подредили по леснота, т.е. първо са на Python, тези са най-лесни, след това са на Rust, малко по-трудни, на Go, на NIM и на C#, ако някой успее да се има там днеска. Не са малко задачите. Реално не е нужно да направите всичко. Аз лично бих казал, което ви звучи по-интересно, макар че те са горе-долу еднакви, почнете от него. И да, тези линкове, те ще здобият с тях, като качим PDF-а след секунда в Discord. Да, PDF е качен, сега ще пратя един линк. Писал съм съобщение в материал от занятия. Те нали, вече нали, им трябва да има удобен линк за презентациите и така, може да почвате. Та, просто, нали, името версията, PyProject трябва на true, това го виждаме като отворим проекта, след малко може да отвори линка да го покажем направо, може би сега даже. Това е... Бъде гибкърски, бъде от фамилийски интернет. Така, тъй тук го отваряме и тук виждаме Лоли е с главно Л, ако това означава нещо. Да, но пак става. Да, то GitHub беше... Да, не трябва, въпросът е, че се пробва да направят директори вържени за да пишете. Да видим. Да, виждам се пак това зависимостите. Dot/. Razer Lee. В Nix Support живееха пропагейтед нещата по спомен. Стрелям във въздуха. Версион 1.1. Да. Версия. Да. Смешното на това приложение е, че се опитва да се конектне към Razer Daemon преди да
парсне, че си му казал вържен. Да, тук същественото е, като видите Daemon може да си мисли, че е сервис и някакъв вид програма. В тази ситуация означава, че няма някакъв Daemon, който да се тъпнат. Сега за нашите задачи реално това не искаме да го мислим, защото Daemon трябва да се може да свързани с системата и има много тънкости да кажем преди тях. Идеята на това приложение е нещо, което вече го имате на компютъра, който е Razerски лаптоп, силно вероятно. Това нещо да работи с него. Да. Ние го нямаме това. Отвори един интернет и изтегли Razer контрол панела. Това е NixOS машина. Там, ако отвориш интернет, само да се наслаждаваш на Nix документация, не друго. Но тук, ако отвориш help, всичко работи. Да. Така че наистина, според мен това е по-важно. Пакетирай си го коректно, така да се каже. Това може да си го мислим, че повече някаква външна настройка. Не са. Как даш вържен ще гърми и даш help няма. И защото е добре написан софтуер. Това е друга тема. Забравих. Че добре написан софтуер е друга тема. Но тук пак, това са идеята, тези са прости, нали. Затова пълно казахме в началото, че може до чек да слагате на фолс и такива неща. Идеята е да не е напълно изпипан до край пакет. За тази работа хора вече са мисли това нещо и играчка. Идеята е да е нещо самото работещо. Ако схема извържена работи, е достатъчно. Този въпрос. Тук може да дадем по принцип за коя операционна система правим това. Например, Роки или там нещо. Това е много хубав въпрос. Защото до сега ние си играем на своя лаптоп, който подразбиране има всичко тук вътре. Така. Например, да за Rocky Linux, например, 9 или за някакъв Red Hat 8. Така. Сложен въпрос. За клиент, нали? Това правим за Да. Сложен въпрос. Първо, Nix нали си е напълно отделна екосистема. Ако искаме софтуер пакетиран за Nix да го пусне на друга система, опция А, пакетираме го с Nix, слагаме Nix на другата система, рънваме всичко наред. Опция Б е, това малко по-шантово, не сме го говорили, понеже ясно може да се види турбичката с финалното ни приложение, какви други турбички трябват, има лесен в кавички начин, вече е написан алгоритмично, да хванем всички нужни турбички на нашето приложение, да ги плекнем в един API image и реално мога да си рапнем Nix нещо с всичките му нужни неща в едно голямо приложение, каквито има няколко API image най-ползваното, да кажем, за Linux и това би работило на всички Linux дистрибуции с достатъчно модерен кернел, да кажем, да. Тоест, по принцип, ако на другото устройство инсталира Linux, няма проблем. Да. Нали, според зависи операционната система, ако е Linux с нормална архитектура x86, най-вероятно няма да има никакви проблеми. Вече, ако има някаква крос-компилация, нали, какви системи поддържани? Реално бая архитектури, комбинация от архитектура и операционна система поддържа Nix, но да. Linux x86 е основната цел и там няма никакви проблеми. Вече като отидем на Darwin, което е името на ядрото на macOS, тогава стават забавни нещата. Или на Android, или на OpenBSD. Има неща да се правят. Основният use case е на едно място всичко. Тъй, че да, това, което се прави, ако искаме да има едно екзенце, което да пратим на клиента и той си го пусне на дъртия цен, т.е. 5, има начин, няма сега да го показваме, защото и не го помня на изуст, да алгоритмично да пакетираме всички нужни Nix зависимости на нашия Nix пакет, вече билднат работещ, така че на която система да го пуснем, тя да няма нужда да има Nix Store, а реално API image, ако сте запознати, вътре има един squash.fs му се вика, където е като root файлова система, подобна на Nix машина, само че е вътре в самото екзенце и то си търси вътре за Nix нещицата и дори не гледа навън какво става. Та си е напълно себедостатъчно. Та доста лесно в кавички мога да го направим това. Голямо ще е, защото всички зависимости ще са в него. Но по-лесно да дигнем виртуалка на Mac и да правим същото на там. Нали? На Mac върви Nix директно, тъй че... Да, т.е. дигнем виртуалка някакъв направим Mac. Да. Там ще инсталираме Nix, става да правим какво искаме и после няма проблеми с ако искаме... Да, реално може на самия Nix да си разработваме приложението и да си го пробваме дали работи. По принцип е по-трудно на Mac да го подкараме, отколкото на Linux, тъй че ако сме го подкарали при нас, ще се отсекат две неща и ще работи и на Linux. Защото някакви допълнителни там Core Foundation, някакви System Dependence. Ако, например, това приложение трябва да пуснем после на Mac, например, още
Не само на Linux и на Mac. Най-вероятно е, както е така ще работи. Nix Packages при инициализацията си, в момента това не го виждаме, понеже идва от Nix Packages чавки, което според системата ви е различно нещо. Впоследствие ще видим, че реално има един момент, в който казваме за каква система е тия неща. Дали е за ARM64 macOS или е за x86 Linux или комбинация. В зависимост от това, идеята е възможно в най-много случаи една и съща рецепта, отделните парченца вътре, Pillow и Play, в случая, защото е Python, най-вероятно няма значение, но Python, който се рънва отзад, в един случай е Python за ARM, в другия случай е Python за x86. Тъй, че да, идеята е рецептата, самия код за генериране на рецепта, спрямо каква версия на Nix Packages му подадем, такава за Linux, такава за Mac, да може да създава различни рецепти за двете системи. Тъй, че рецептата ще е една, Nix кода, Nix файл ще е един, и ако всичко е добре направено, по-често е добре направено, ще може да го копипейснем, да го билднем и на Mac, и на Linux, и където и да е. Включително от един за друг компютър, но за това няма да говорим. Ако не ви е интересно. Но да, но най-каноничното е всички компютри са на x86 Linux и е сравнително тривиално. Дори да сме на macOS, има лесен начин да се пусне NixOS виртуалка върху него и да се офлоудва работата на него. Компания опита да синтезират нещо с една архитектура, за да това... Да, ами сложно е. Реално ние видяхме, не почваме от какви проблеми имаме и искаме да ги решим. Искам да деплойвам софтуер на CentOS. Почваме от нулата. Ще градим софтуер по този начин и върху него градим, докато стигнем до use case-ове. Тъй, че реално може да се надгради още и да стане на това, което искаме. Вероятно. Но да, това, което най-съм виждал е да се пакетира в App Image цялото и това се мята където и да и това да работи. Въпросът е кърнала да има съпорт за този squash-FS, така наречен. И това слагаш... Всъщност за version, тук са е спорно. Няма стейбъл версия, която да сложим. Това, което се прави или е датата, или е първите 6 цифрички от комита, цифрички, алфанумерик символа. Мога да напиш просто def или 001, ако не ти пука за версии. Да, защото няма таговете. Това е... Да, щом няма, напиши 001 и не го мисли. Това е класиката. Да. Тук вече version няма ти е V version и няма да е tag, а ще е ref и ще бъде paste. Защото ти си копи-пейст от нещо, което е било с tag. Само че сега няма да го теглим от tag, а от точен commit, защото нямаме tag. Да. Та сега ще сме с хардкодната ревизия, която ще бъде просто стринга хардкоднат, няма да има общо с версията горе, а ще е просто тук плякнато, няма да преизползваме. Така наречен, нали, как споменах, но Камен много отказва да го казваме на глас, Fixed Output Derivation, което е деривациите, които са най-малкото нещо, което не мога да правим само с Nix и трябва да имаме интернет. И това са деривации, в чието Derivation Build Script позволяваме достъп до интернет, но след като всичко стане, резултат от нещо, което е изплякано в $out, в Nix Store, което сме изплюли като резултат от този пакет, хеширано трябва да е точно това да сме казали. Тъй, че ние не гарантираме, че без интернет може да се билдне, но гарантираме, че като се билдне, ако се е сменил, няма да продължи, защото аз веднъж като съм го билднал, хешъм е било това и аз знам, че за тази версия на нещо изтегна от интернет всичко е наред. И се надяваме това нещо в интернет да не се промени, но може да се промени реално. И трябва да се компилира. Да. Хеш номер 1 беше тук за самия source код. От source кода извличаме cargo томала и cargo лока. От тях теглим всички отделни карго пакетчета като зависимости по абсолютно същата методология, пак с интернет, и ги хешваме заради същата причина. За да знаем, че точните версии на dependency от точната версия на кода, и имаме два пъти точно това, но и двете изискват интернет, е точно това, което искаме. И затова имаме втория хеш. Вече имаме source кода и сега вендорваме, нали, теглим отделните пакетчета по отделни турбички, за да може финалния compiling build да бъде в изолация. Да, възможно най-много разцепваме нещо, което му трябва интернет, да е отделна стъпка. Интернет ми трябва за source кода, интернет ми трябва да изтегля dependency-та, вече като знам source кода. Затова са две стъпки. И третата стъпка, където е самия билд, вече е, нали, скрита отдолу и тя няма нужда от интернет.
И затова няма хешове, няма нищо. Тя просто е, каквото сме казали да стане, става. Без интернет. Нещо, дето не сме показали, самата built-in derivation функция има специални флагчета за да се превърне в така вече с интернет. Хаш алго или нещо такова се казваше. Да му кажем с какъв алгоритъм ще му проверяме хеша и то автоматически почва да може да има интернет. Но нали няма го правим това, защото е много достатъчно low level, че да не е важно да го кажем. Според мен е важно, защото иначе как хем няма интернет, хем изведнъж мога да тегля, нали? Просто.